Здравейте и добре дошли в моя влог. Взимам ви заедно с мен на едно кратко пътуване за 4 дена на морето. След малко тръгваме към Варна, заедно с Петя. Малко съм се поиздокарала, но само единствено за началото на влога. След малко ще се преоблека малко по-лятно. Направих си закуската, оправих си багажа и след малко потегляме към Варна за 4 дена. Не знам дали ще има нещо супер интересно, но така спонтанно реших да правя влог, така че да видим какво ни предстои. Ето я и закуската ми за тази сутрин. Някакво пробиотично мляко с чия, ленено семе, ягода, малинки. Обикновено го правя в една малко по-влогърска купичка, но тази сутрин реших, че нямам време за това. Но нещо по-интересно исках да ви покажа. Ето този номер, тук, който съм си го залепила и все още на пералнята отгоре. И все още не съм го хвърлила, тъй като това ми е номера от изпита по Кьокушин. И ще видя как ще го съхраня, но не искам да си го хвърлям, защото така имам сантиментална стойност към подобни, макар и много важни неща, но винаги се гледам даже какви числа съм и така нататък, но в края на краищата няма никакво значение. Въпросът е колко си се трудил преди това. Хайде да тръгваме. Да, ето, вече сме в колата и много ентусиазирани и отзад може да видите какво се случва с целия багаж. И двете седалки заети, както и отдолу, както и отгоре. И така, две жени с кола на море. Просто това е топ. В момента сме някъде по пътя и спряхме тук на едно много приятно местенце да хапнем набързо. И ето ми е моето хапване. Супичка с салата. Ето е тази лисанка, която чака да си хапне и тя. Плажа. Сравнително бързо пристигнахме. Не помня точно как се казваше мястото. Петя ме доведе до тук. И след малко ще се топнем. Часът е 7 и отивам да правя джогинг на морската алея. След малко ще ви снимам от там.
На половината път съм и сега ми остава бягането към вкъщи, но преди малко спрях малко да поразтегна и да се насладя на уникалната гледка, защото беше наистина супер красиво. Това според мен е едно от най-прекрасните места за бягане във Варна, даже и за разходка. Исках да ви споделя малко от сутрешните размисли и страсти с Вили. Само да минат хората. По принцип ми беше супер релаксиращо тази сутрин да изляза да бягам. Обаче с нощи супер много се натоварих, защото работих до много късно. Трябваше отново да свършвам мисията невъзможна, като ангажименти и задачи. И просто ми беше супер натоварващо, защото аз 3 дена от понеделник до сряда толкова много неща свърших и като цяло исках да си свърша всичките задачи. Обаче стана така, че дойдохме на ушна екскурзия и първия ден се почна голямо звънене, голямо писане и пак казвам, разрешаване на мисията невъзможно. Отделно, че тази вечер спах на супер неудобно легло, следствие на което се чувствах се едно, почти не съм спала, като се събудих, но в края на краищата целият този джогинг и цялата тая гледка толкова много си заслужаваше всичко и наистина малко или много успях така да се откъсна от проблемите си, така да го кажа, работните си проблеми. Не мисля, че на този етап имам други, но наистина по някакъв път просто изпушваш. Аз нощи бях просто изпердашила тотално. Да. И просто цялата тази сутрин беше уникална. Пристигнахме вече на плажа, всичко е малко по-спокойно с колата. Паркирахме, а днес решихме да плажуваме на Аспарухово. Изглежда добре плажа и ще видим как ще е. Паднахме в супер голямо задръсване, което въобще не се сетихме, че би могло да се случи, естествено в пиковия час в София. И вече 1 час и 10 минути почти сме в задръстването и почти не се видим. Но просто търпение и Варна. Движим се вече. Не мога да повярвам, след час и половина има движение. Просто ума ми не го побира. По принцип малко си преместихме мястото за спане. И ето тук в този хотел си намерихме ето тази стаечка с гледка към морето, така че утре ще бягам на ново място. Супер! Ето още малко кадри от хотелчето. Оправихме се, хапнахме, изкъпахме се и сега ще излезем малко на разходка из Варна. В момента сме в Златни пясъци. И така, много приключения имахме до тук. Освен целият трафик из багажника и още други, но в края на краищата всичко е точно. Добро утро! Часът е 7:30. Тук всеки ден си ставам почти без аларма, супер рано. Айде да не е супер рано, ама 6:30 и супер много се кефя. И с много голямо вълнение отивам да правя отново бягане покрай нова плажна ивица. Нова за деня.
Здравейте, е неделя и сега тъкмо освобождаваме стаите и ни предстои около 4 часа път към Плевен, но съм готова и заредена. Беше много хубава почивката. Аз сутринта отново свърших малко работа, свързана с имейли, фестивали, едно от друго. И се чувствам много заредена, много отпочинала. Просто на мен така ми се отразява, като сменя средата за известно време. Тренирах на много прекрасни места, надявам се да ви харесат. Така че оставете коментар, абонирайте се за канала и харесайте видеото за още.